Здравейте! Здравей! Какво са хора? Иска да започваме първа част от Fusion Fall, което е една много готина... Като започнете, като си направите герой, нямате нищо. Още е тук ви са нещата, но вие нямате нищо. Ние сме в момента в академията, което вижте, че е яка. Да. И това ще е първото ММО, което ти си... Ето е първата мисия от Бен за бластера. Така, взимате я и гледате червената точка. Ето, сочи на там, аз отивам. Тук отстрани се е показвам нещо като... Ето, води я при този зеления. Ето, отивам до него. Натискам на него и натискам това. И съм готов и пак отивам при червената точка. Така. Да, чакай ма, ето. Аз съм как и натискате Complete Mission. И сте готови, взимате втората мисия. Да. Ето, сега в MyStuff вече имаме бластер. Ето. Добре, аз ще махна това тук. Сега ето е втората мисия. Добре, това е инвентарът, отваряте го с Е. Ето, пише ви, че трябва да отстрани, пише, че трябва да отрепиме 5 такива. Fusion Spawn. Да, играта на английски, значи. Да, на английски. Ето, и сега вече съм отрепал 2 от 5. Добре, Кеси, да покажем и теб. Какво? Кеси, ами... Бакът, приятел. В момента ги убивам. Може ли да станем... Той ще трябва да бием 5 тях. Може ли останем група? Да. Ето, да сприз. Добре, това е Тодор. Това е мега Мартин. Ето, прачи ти за група. Добре, а сега за приятел. Ето, прачи ти. А, ти им прачи. Добре, най-вече сме приятели с него и сме група. Бягай! Ето, отстрани би, че той е на първи левел, как се казва и на колко кръв е. Пак отиваме при червената точка, като отрепим 5. Знаете, че това не са ни... истински герои, т.е. героите, които ползваме за и тук играем. Завършваме мисията. И взимаме третата. Тя е за нано. Ето. Добре, ще мога да обясня малко. Добре. Знаеш, хора, това не са ни истинските герои. Това не са ни героите, които... Ние сме ги показали, имаме... Аз имам клип аз. Ето, сега отивате при работа и натискате ларп. Добре, името на моя... Марти! Сори, ма... Марти, сори, ама за стрепортирам не може да сме група. Сори. Състанем в другото измерение група. Да, това е тук само тренировач, но това трябва да миш през първо няколко. За да мините академията. Има три нанота. И като ги вземете и трите минавате академията. Добре, както Бенди каза, сега вече е ред да отидем да се бием с първото и нам. Fusion Finn, ето го, трябва да го убием. Но е малко трудничък. Бие сега Fusion, бе. Ето, сега го убивам и му пише кръвта, почти умря. И аз го... Аз го победих. Ето го и първото ни нано. Той вече е мой. Сега аз избирам винаги за Юмрук. Го избирам него. Тя изгледа като зарежда, прочи. Да. И в момента стои така... Като натиснете едно, ви се появява. Ето го. Добре, това е първият ми бос. Fusion Finn. Аде. Четири пъти съм добър. Три пъти сега. Идвате в това измерение пак и като дойдете, отивате при Бен. Бихме първия бускър хипарец и спечелихме нам. От Бен взимате следващата мисия. Ще има и други мисии в сектор В. Ами аз тръгнах за следващата мисия. Аз я отивам за нея. Не, не, мога да го взели мисията от Бен. Ще го финал, за да го активираме, натискаме едно и его финал. И те ще ни помагат за бой. Ще вървим на бой. Така, ето е и следващата мисия, ето тук горе. Тук е Рекс и трябва да се телепортираме. Е, приятел. Ето. Паро. Марти, ти телепортира ли са при Рекс?
Тя се отим при Рекс. И от тази телепортираме в следващото. Чакай ме там, където пускам. Така, и натискате Complete Mission. Ето. Вече сме в другото измерение. И минах ниво, като ето както ви светне, значи сте минали. Сега взимаме вече мисии от Бен. Ето. Остана, бе. Трябва да убиме 5 Jumbo Fusion Spawn. Трябва да убием едно, т.е. Ето, може да взема и Фин. И като натиснете Х, той и го удря и става по-силно. Ето, сега може да имате съндък и спечелите нещо от него. Спечелих меч. Марти вече има меч. Като натиснете Tab... Аз нема. А? Аз нема Фин. Добре. Се говорим ли? Да. Бе, така, сега отиваме при втората. Нещо прецакат се играта ли? Прецакам се снимането. Нямам място на диска. Ох, така най-гадно. Аз имам много. Качвате се горе, по това. Да, ти имаш като супер компютър. Ето го и Фин. Ще взема... Взимате мисия от него, ако искате. И отивате където трябва. Ето при това не трябва да ходите, защото не може да го убиете. А то ще ви сграбчи. Така и от вас нищо няма да остане. Трябва да убия 5. Вече имам меч. И аз отдавна. Ари, бе, тук едно не мога намерих. Та, вероятно ще правя втора, ще правя отделна поредица. Ари, бе! Някой да ще правя, така, бе. Чай, че не мога да ги видя тук. Ето с Фин. И това умира. Трябват ми още 3. Сега се бия срещу други. Още 2. Оле-ле. Тодора, ли искаш меч? Ами не, имам си. Мерси се пак. Въпроси е двата. Не знам, пази си ги. Сега отивате да говорите с Фин. Ето, талкото Фин означава говорете с Фин. А тя какво си нещо освен меча отпускат ли е? Това ме дразни. Я умеш. Тия бокулци освен мечове нищо не пускат, Марти. Викаме бокулци, защото са бокулци. И да разбирате ли. Играйте играта, ще видите колко ще направиш. А да, без пари е прочие. Много ясно. Аз се казвам, отгоре ви пише името и левела и кръвта. Сега отиваме при Фин и натискаме Complete Mission и мисията е завършена. Сега трябва да ходя някъде, но не знам къде. Сега от тук може да видите, че сте вършила мисията на Фин, но първо следва да взема мисия от Бен. Трябва да Сайбър Стингър. Аз след да взема мисия от Бен. Готиното е, че тези чудовища, ако не ги удрите, не ви нападат, а вече като идите в първият ви град, сектор В, там вече, като се приближите до тях, те ви нападат. Без нищо не нападат. По-голям левел от тях, с скок, там левела няма да нападат. А, Рекс няма мисии. Ще бегат те. Айде, умри, бе, тия Jumbo Fusion Spawn много трудни. Ето, още един меч. Ще е сигурен, защото тук винаги е меч, а в града всичко е различно. Ето. Yeah. Знаех си. Там вече има и шопове с плотералки. Да, ето. Йо-хо-хо. Но аз съм повече с бластера, защото той е по-силен според мен. Това е много ясно. Никога не може да ми се изхъби всъщност. Да, тук е като Майнкрафт. Тук всичко е безкрайно като. Гради е. Добре, аз минавам мисията на Фин. Файн, Дарман. Аз сега съм минавам мисията на Фин.
Първата ли? Да. Yeah. Вече съм при мястото, където на фин мисията при Уанс. А, да, е, ясно. Ясно. Къде си? А, ето, виждам. А, не, че, къде си? А, да, ето. Пратих ти за група. О, да. Сега трябва да отрепим 7 такива марти. Помогни ме ги отрепа, бе. Къде си? Е, тук. Трябва да отрепим 7 такива. Аааа, сега... Това група. Така един като бие, другия почи. Това е готиното на групата. Мале, фин. Аз имам вече 5 ти. А? Аз имам вече 5 ти. А? Yes. А, 6. Метра, 6. Ето, да. Сега ставам 7. Готово. Готово. Сега трябва да говорим с Уанс. И да завършим мисията. Сега от него взимам мисия за Рекс. Аз чекам поща. Имам писмо, на което пише ниш. И аз после го почитах. Марти, али бе? Трябва да някакъв детсбот. Идвай, да отиваме за Рекс. Мамо Рекс, жок, че мога да бием за... Бием тази, бе, аз си... Това ще виждам на карта. Да. Ма трябва да се отпишеш от групата. Чакай, аз ще му... Ако аз вена би трябвало да ни пусна. Готово. А, що? След малко пак, като го победим. Да, бе. Ооо, здрасти, я побия. Така, сега влизате в това. И трябва това да го мините, но е малко трудничко. Това е лесно. Ти мина ли го е? Ага. И аз вече. Тук е заразена зона. Ауш. Сега че... Сега имаме нано. Ще го използвам срещу грозника. Много е грозен, но след малко. Той става силен мъж. Ето. И. Мъртъв е. Та-да! Така. Аз ще го направя за бързо бягане. Сега имаме съндък. И в него има маска. Може да си я сложите, ето. Я си им съм дъск, може знам, какво ще имах мел. Маск. Маск. Хе-хе. Сложа. Сложих си. Я ще съм много грозен. И аз се сложих. Чай сега. Трейдинг. Добре, сега. Излена ли от робота? А, чай, зарежда. И на мен. Да. И аз къде си? Къде си? Скачам. Ето. Чай бе, нещо ми заби. А не. Понякога го забива, че... Ето, къде си бе? Къде си бе? Ето ма, с маската съм аз. Кво става бе? Прати ти... Ето, пре. А. Ти си... Сега, вижте. Нали? Да. Сега като вземите това... Уяу, ти ще много по-бързо. Ай сега при Рекс, идвай. Що при Рекс? Той има мисии. Не, Уанс, де, Уанс, Уанс, Уанс. Сега взимате за Alien Хикс. Добре, минал съм. Това вече е... Ооо... Го вземах и... Alien Хикс. Ми да, бе, Alien, и го взема. Ми да? Което също ви напомня да кажа на... Който гледат. Скоро почваме Alien с Colonial Marines. Кво почваме? Аз ще почвам. Кво ще почваш? Alien с Colonial Marines. Това някъде съм го чувал. Марти, спари групата, моля. Това сега ми трябва да им приемем игната. Ето ме ми прие. Що отмахнах групата? А-а. Не става, пробвах.
Е, сега това е последното нано, което ще взимаме от академията, което е задължително. Тука. Да, трябва да имаш поетрина. Бен, ще бием защо Fusion Бен. Ето го. Разбивам го, на баче мога го бия без маната. И аз. Този грозник. Много е грозен. Ай, бе, си едно малко да използвам. Аз използвах Фин. Ти с кой ще го ползваш? Аз използвам за възвръщане на кръв. Айде, е готово и вече имаме съндък. И ново нано. Да, него ще го използвам за кръв. Аз имам... Аз имам три нанота, аз имам... И аз на метал. Аз си го сложих. Ами какво пуска? Тук всичко е едно и също, това е гадно. Марти, ай, идвай да ставаме... Идвай да ставаме група. Зарежда. И на мен. Зарежда. А, зареди. Къде си? Чай. Ето. Прати ми. Пратих ти. Аз приех. Добре. Някъде. Сега, трябва да имам, да идим... Знаеш, да, знаеш къде е той? Аз знам, мисля. Трябва да запомня това място. Много е трудно. Оле, при мен има дървета. На всякъде има дървета. Или чудовище от дървета. Идвай след мен. Ето го. Мисля, че е тук. Сега той човек виждам това. Ето го. Аз съм при него. Епична музика започна. Сега отиваме за друга мисия. Мисля, че трябва да убием дървета. Мисля. Да, Тимбърлър. Ти ги има и в обикновения свят. Да. Всъщност всички чудовища в академията ги има и в обикновения свят, но са с по-голям левел. Е. И са по-различно по размер. Мари, ти го убив. А, не, не съм, аз не съм убил нито едно. Добре, аз ще убия едно. И аз. Човека вече го убие. Аз вече убих едно. Вече имам едно. Да, от мен. Добре, ти вземи ние аз на Андрея. Готово и това, Мария. Добре. Вече сме на 3. 4. Още ни трябва. Тимбър, де си бе ти? Мария! Ох. Да, тук отиваш към него. Да. Имам прилам. Аз след малко мисля да спирам ти. Сега мисля, че скоро ще мина академията. Мисля. Ето аз съм при Ланс. И завършваме мисията. И взимаме нова. Това пъща да бие срещу паят. Мхм. Жълтия е той на картата. Да. Аз съм като Нео, аз съм носил същия костюм като Нео, но съм с черна на това и различни лице. Това е много... Може и я плувате прочие. Аз ще я там по-бързо след скока. И аз. Виж, как има прати. Аз съм в едно дърво. А, ето му. Ма съм точно. Аз съм долу. И аз. Ай, трепи ги сега. Ама, иди тази Андрей. Не, не можах да оцеля ха. Натиснах зъбе, аз да искам. Много са лесни тия, бе. Аха, лесно. Бия последно. Ти не ги ли убиваш? Кръв. Браво, бе. Сега отиваме... Аз ще се изстрелям. Не можеш. Изстрелях се, бе. Чакай, бе. Не. Чай да спра, Рекс, че бая. Че почти отиде.
Complete. Добре, вече ще ми отиваме да минем академията. Да, вече отиваме да минем академията. Къде си? Отивам да ми... Отивам да минавам академията. Прияш. Това е много важен миг. Момент е, сега идвам. Чакай, мамарти. Що... Като дорог нема, трябва да кажа, абонирайте се към мен и към него, правим добри клипове за различни игри. Майнкрафт е главно. Вече преди това ще бъде, и това е знал. И да, ако искате абонирайте към нас, правим добри клипове. Тук съм. Извинете за... Извинете за малкото... При компютъра съм. Прекъсване, че трябваше... Да занеса един телефон до другата стая. Ани. Къде си, бе? При компютър. Аз теб не, защото не сме група. А, група сме, бе. Така, вижте сега, тук има хиперлесни мисии за облекло. Ето. Само сега. Уоу, трети левел! И аз. Вижте. И тук всички карто не са герои. Повечето поне. Да. Сега как тук има... Мид Бен. Така, първо взимаме... Ето, сега. Приемате мисията. Бен. И отивате при Бен Тен. Така. Те са много лесни. И сега пак се връщате при нея. Да. Тук завършвате... Тук се избирате костюм, аз ще взема син. Лима. Така, ето. Взимате второто за панталони. Сега пак отивате този път при... При Моджанг, маймуните. Аз по Моджанг. Моджо Джоджо. Абе, един ти без помеш Майнкрафт, били? Да. Изписваме, че вече не сме група. Така, сега се избирам пак сини панталони, за да са в комплект, естествено. Взимате следващото за обувки. Сега отиваме за обувки при друг. Но я, ще изтрия този герой. Що? Секунда, пак. Ще правя поредица. Обаче, вероятно без те, защото ти вече започваш една. Аз трябва да строя към Тафия. Така, сега идваме при Ед. И се връщаме при компютъра. Пак взем сини. Взимаме за каска. И отиваме при Декстър. Артист или то герой? Ало? Взимам пак синя каска. Комплит мисия. И вече отиваме в сектор В. Мисля, че. Сега ще ви кажа. Ето. Тиваме първо при този. Майор Глори. Майор Глори. Майор, майор. Тук е дъга, не знам защо е направено, но е много тъпо. И сега от тук отивате. Какво натиснах, бе? Оба. Отивате по фини, натискате, лиф, академи
Тук си избирате кой да ви ръководи, аз си избера Бен Тенисън. Ето. Утвърждавам. И вече сме в сектор В и ще имам друг епизод как да мините мислите в сектор В. Теодор, просто леви разни глупости, искам да ви кажа едно нещо. Играта е без пари. Линкът към играта, ако успеем, ще я сложим в описанието.